То. Само го насочиш към мене, не клати много. Да. Ще гледаме. Така че на камерата нищо не се личи. Няма да лъжа. Там приближаване такива работи не му разбирам аз. Няма смисъл така се приближаваме. Това наш какъв вятър прави при мен. А колко време ти действа? Сега се вижда добре. Чакай, че го загубих от поглед. Чакай, че го загубих. Гледай екрана, не гледай телефона. И аз екрана гледам, да. Ама много пъргаво така. Съмей колко духаш. Ще взема да падне. Ще духаш добре на най място. Гледай да не ми отрежеш главата. Само ще държи главата, няма нищо да ти направи. Ти за една глава ли сте? Как? Нали трябва да мислим? Тази долната не става. Повече хора мислят за долната, победи ме мене. Няо. 2 минути вече. Няма. И къде назад имаш? Няма това назад има. Ти назад ти ме направи ясно вече. Това светка като него полицейско. Сини червени. Колко е стабилно? Това са от 40 лева, човек. Не знам, ама не излиза хубаво. Това. Колко излиза толкова? Пилота е на 5 ръки, сигурно. А та има ли жироскоп? Да, виж, е стабилно, бе. Сега в момента бе смисъл ти съм, бе. Само си взема да вижда са. Никой. Три минути, поблизо 4. Аз съм по-хубава тая, какво съм сложа. По-хубаво тая? Да. Ама по-мощна или? Да, по-мощна. С това колко време го караш? Вече след някакъв максимум ще трябва да тегаш. Така прави някакви штурфики. Тръгна да размазва леко. Сега фокусира. Чакай, че го загубих. Свършим батерията вече. Колко изкара? 4 минути. И половина. Да, близо 5. Има още малко, да. Има, да. Аз съм некадърен.
5 минути. Значи ще скъмбе и тебе климатка. Стига, че го простудиш, горкото ще замръзна. Няу, Това беше. А? Това беше. Още се държи. И по-пускаче ден. Спри.